кажем пак, аз има много бас. Правя го за вас и се кефя. Ти си гаден пе***р, аз ходи си у вас. Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Venom 961, или как ми поздравят по регистрацията Venom 961, и тук при мен е The Immortal. Оу! Точно така, тук е Immortal. Да, и как ми познат по регистрацията The Immortal, тъха 3 Immortal. И тук що ми се изтегли Orcs Must Die, и точно така, нека сега. Днес в Steam, и не съм и до края на декември, някакво такова само заради... Ева, гледай, какво става въпрос. Orcs Must Die вече 2074 евро, просто преди половин час я взех, уникално. Не, защото не знам дали е уникално, ще пробвам след малко. Modern Warfare 3, тук гледам, тя не е с отстъпка, но вижте сега, значи най-доби под 5 евро давате и тук излизат с доста големи отстъпки, 75%, това е просто уникално. Има Terraria, някой се включи в разговора, дай ми сега тук на Naruto Hinata, който и той има Orcs Must Die. Точно така, само че Naruto, ако обичаш, заглуши микрофон, защото леко се чува гаден шум, моля ти се. Добре, мерси. Добре. Just Cause, вече 3.24, това е една уникална игра. Двойката не знам колко стоя така. И сега ще ви покажа Steam Holiday Sale. Това е много интересно. Цъкате на The Great Gift Pile и виждате, че тук имате някакви като задачки. Значи гледайте сега. Цъкате тук на първото, аз вече съм цъкнал. И ще ви излезе, че имате една завършена от вас цел до сега. И сега тук имате игри, които да, ако ги имате, в смисъл не е задължено, но ако ги имате на тях, изпълнявате еди кой си achievement и това ви дава извършени цели. А тези извършени цели ви дават, сега ще ви покажа какво ви дават. Или ви дават кол. Кола накрая може се крафтва, ако не знаете. Това нещо като не знам какво точно. Или отстъпка от еди колко си процента на определени производители. И това е като цяло. Също така, The Immortal, кажи за една много брутална игра. Да, наскоро видях Happy Bee Reloaded, това е жестока игра. По-реалистично от GTA 4 даже. Не знам. Значи виждате, 7 декември пише, че са добавили в Steam. Тя е безплатна, може всеки си изтегли, виждате, ама като цъкне нещо не зарежда Steam магазина за цепи. Много бавен, нищо. Така, други игри, да видим. Има нова функция вече. То не е нова функция отдавна, има ново... Ето вижте. Тук може да проверите издателите по име и може да видите всичките им игри и нацяло да ги закупите, което ще е повече от 75% от стъпка. Само че не зарежда. Си научен, да, но... Само че... И да, сега това е... Спарко е тук. И на линия. И да, това е като цяло някакво права повече, защото магазина на Steam зацепи. И това от всичко. Има големи стъпки в Steam. Арай, бе. THQ, Rockstar, глупости, прости. И това е всичко от мен. Радвам се, че гледах тази простотия. Тук знам, че Steam ми се е бъгнал, така ще го разширя. И това е...